Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро с новините по света и у нас в 7. По програма депутатите трябва да приемат промени в правилника за работа на Народното събрание. Предложението на депутати на ГЕРБ, СДС и ДПС е по време на предизборната кампания да няма редовни пленарни заседания, както и заседания на комисиите. Предлага се и народните представители да продължат да изпълняват правомощията си и след регистрацията им като кандидати в изборните листи. Депутатите трябва да гласуват и предложението да получават възнагражденията си от деня на полагане на клетва до деня преди новоизбраните народни представители да се закълнат. Промените се налагат след приетите промени в Конституцията, според които парламентът продължава работа и след падането на правителството. Все още не е ясно дали внесеният вчера от вот на недоверие към правителството ще бъде гласуван в пленарната зала. Той е по инициатива на БСП и подписите на Възраждане и Има такъв народ. Пореден опит на Софийският апелативен съд да гледа мерките за неотклонение на бившия директор на агенция Митници Петя Банкова и сочения за контрабандист Стефан Димитров. Вече два пъти делото беше отложено, защото не се явиха адвокатите на Банкова. На предишното заседание не се яви нито адвокатката на Банкова Аделина Натина, нито Людмил Рангелов, който също се явяваше като неин защитник. Стефан Димитров и бившият ръководител на Митниците Петя Банкова са обвинени за пране на пари и подкупи. По делото има още двама обвиняеми. Бащата на Димитров Марин и Никола Николов Паскал, който е обявен за общодържавно издирване. Има подозрение, че четиримата са участвали в престъпна група за контрабанда на цигари. Очаква се прокуратурата в Русе да поиска задържане под стража за тримата арестувани мъже, уличени за участие в измамна схема с имоти. Установи се, че единият от тях е полицейски служител. Проверяват се и други трима негови колеги за евентуално участие в подозрителни прехвърляния на имоти на починали хора без наследници. Престъпната група е извършила 5 имотни измами. Срещу заплащане 47-годишният полицай е изнасил данни от информационните масиви на МВР за починали преди 20 години собственици на имоти. Сделките са изповядвани при различни нотариуси, които според прокуратурата не са замесени в престъпната схема. Европейският съюз взе решение за налагане на нови санкции срещу Иран, насочени срещу производителите на дронове и ракети. Това обяви председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Решението идва след безпрецедентната иранска атака срещу Израел в нощта срещу 14 април. В отговор на удар, приписван на Израел срещу иранската дипломатическа мисия в Дамаск на 1 април. В комюнике евролидерите призовават всички страни в региона към сдържаност, за да се избегне ескалация на напрежението. Днес продължава срещата на върха в Брюксел. Войната в Газа и отношенията между Европейския съюз и Турция са в дневния ред на евролидерите. България е представена на срещата от служебния премиер Димитър Главчев. Осъждаме атаката, извършена от Иран спрямо Израел. Решихме да наложим санкции спрямо Иран. Искаме да отправим ясно послание. Желанието ни е да направим всичко по силите си за защита на цивилните граждани. Всеки живот е от значение. Призоваваме за безусловно освобождаване на всички заложници. Призоваваме за незабавно прекратяване на огъня. Управляващата дясноцентристка Хърватска демократична общност печели парламентарните избори в Хърватия, но ще разполага с по-малко депутати и няма да има мнозинство. Според предварителни резултати, управляващата партия ще има 60 депутати в 151 местния хърватски парламент. На предишните парламентарни избори тя спечели 66 места. Основната опозиционна социал-демократическа партия и нейните коалиционни партньори получават 42 места. Трета е дясната националистическа партия Отечествено движение с 14 мандат. Настоящият премиер Андрей Пленкович беше посрещнат тази нощ с бурни ръкопляскания от съпартийците си в изборния щаб в Загреб. Той обяви, че още от днес започва работа по формирането на ново парламентарно мнозинство за съставянето на третото му правителство. Важното е, че Хърватската демократична общност убедително печели парламентарните избори за трети път.
Още по-важното е, че се захващаме с формирането на ново парламентарно мнозинство, за да съставим третото си правителство. Започват разговори с тези, които до вчера казваха, че няма да подкрепят Хърватската демократична общност и няма повече да толерират корупцията и съсипването на Хърватия. Задължение на всеки от нас е да покаже на хърватските граждани дали думите, изречени по време на кампанията, са били само лъжи и измами или истина, зад която стои желанието за промяна. Така видяхме новините към този час. А какво да очакваме до края на сутрешния блок? Отговорът на този въпрос знаят само единствено Кристина и Симеон. Питаме ги. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.